giveaway. Giveaway ще се състои от това червило, тази игра, ето я, така да я покажа, този разделител, мисля, че е книгоразделител, тази гривна за часовник, този дрънчаст молив, ето го, че не може да го покажа целия, опа, тази светеща пръчка, този златен Хари Потър, 3 дъвки, този бомбон, окраска, 4 стикера, картичка 22 април, Международния ден на Земята, това сладко зайченце и тази минди шноличка. Това беше от мен, хора. Това беше нашия giveaway. Тегли се в 10 часа. Трябва да ни последваш и да харесаш видеото. Напиши в коментар участвам и аз ще те питам за коментара и тогава ще ти отговоря дали си спечелил. Който ми пише първи коментара, той печели giveaway. За това, че това беше от мен. Довиждане, лека вечер!